Днес, 17 април, в Пирдоп се проведе нарочна среща на директора на областна дирекция на МВР, старши комисар Тихомир Ценов и на полицейския началник на районно управление Пирдоп, главен инспектор Стоян Стоянов, с местната власт в района на Средногорието. На срещата присъстваха още заместник директорът на областната дирекция, комисар Георги Калайджиев, началникът на сектор пътна полиция и кметовете на общините Пирдоп, Златица, Челопеч, Чавдар, Мирково и Коприщица, както и представители на община Антон, председатели на общински съвети и ръководствата на училища и детски градини. Целта на срещата беше местната власт да сподели своите проблеми, касаещи обезпечаването на обществения ред и сигурността, както и други въпроси от компетенцията на вътрешното ведомство. Обсъдените теми бяха много. В началото началникът на районното управление представи доклад-анализ на работата на управлението и разкриваемостта на престъпленията. Кметовете на общините и присъстващите представители на образователните институции споделиха своите проблеми, отправиха питания и предложения. Едни от най-важните въпроси бяха обезпечаване на района с повече служители и патрулни коли, поставянето на повече камери за скорост, преместването на отнетите автомобили на нарушители от центъра на Пирдоп, обезпечаване на сигурността на деца и младежи сутрин при учебните заведения и много други. Акцент беше поставен върху превенцията на престъпленията на подрастващите, както и засилване на интереса на младите към професията на полицейските служители. Кметовете потърсиха съдействие и предложиха такова по някои въпроси. Стана ясно, че обезпечаването на района с повече полицаи зависи както от желанието на нови кадри да постъпят в системата на МВР, така и от промяната в категоризацията на областната дирекция. Кметовете се обединиха в намерението да направят постъпки за тази промяна, така че да бъдат отпуснати повече щатни работни места за униформени. Директорът на областната дирекция също обеща съдействие по въпроси от неговата компетенция и юрисдикция и се съгласи с идеята за повече превантивни мероприятия на полицията в училищата. Относно отнетите автомобили, старши комисар Ценов заяви, че скоро ще бъдат преместени на специален за това паркинг в Костинброд. Там има идея да бъде преместен и областния КАТ.